Този метод е авангарден, различава се значително от другите микроскопски методи за изследване на кръвта. Основно се използват специалисти диетолози, специалисти по хранене, нутрициолози за оптимизиране на хранителния режим. Той ни дава една обща картина за цялото здравословно състояние на човека и чрез него може да се открият заболявания, отклонения в обмяната на веществата, обмяната в метаболитното равновесие месеци и дори години преди да се проявят като диагноза клинична. Интересното, различното спрямо другите методи е, че тук освен формените елементи, които съставляват кръвта, различните клетки, може да се наблюдава и състоянието на плазмата. В плазмата може да плуват при лошо храносмилане различни остатъци от храна, несмиляна храна, протеини, липиди, различни холестеролови кристали. Откривала съм кристали пикочна киселина, която имаме промени и проблеми в обмяната на веществата при хора, които не подозират, че може да имат подагра, например. Различни проблеми, свързани с липидната обмяна, с затруднено храносмилане, с лошо функциониране на черния дроб. Тези неща, тая информация се извлича от състоянието на самата плазма. Също, дали пием достатъчно вода? Има много заболявания, които се отключват от недостатъчния прием на чиста, качествена вода. Дали е снабдена достатъчно кръвта ни с кислород? Това може да се установи само чрез този метод. Всичко друго е много по-инвазивно. Основната функция на кръвта е да снабдява с кислород всички клетки и тъкани в нашия организъм, особено чувствителни на липсата на кислород са мозъка и сърцето. Недостатъчно снабдяване с кислород отключва различни заболявания и се проявява по различен начин. Може стандартните изследвания да ни показват наличие на анемия, да ни показват някакви отклонения. В същото време човека да се оплаква от умора, постоянна умора, лоша концентрация, главоболие, без да има някаква причина, установена по друг начин. А самата причината е лошата подвижност на кръвта, недостатъчния прием на количество вода, чиста вода. Вие казахте за някакво съотношение 30 грама на килограм живо тегло? Да се изпива минимум 30 мл на килограм тегло за деня. Чиста вода, тук не... Тоест умножаваме килограмите по 30 и виждаме колко е нужно на организма вода. Минимума е литър и половина да се приема. Минимум. Тук не се включват супи, чаеви, кафета, някакви напитки. Не се препоръчва консумирането на газирани напитки, бира, кока-кола, примерно, или някакви други такива сокове, различни, които съдържат прекалено много захар, глюкоза, фруктозен сироп и различни други химикали, консерванти. Но тук говоря само за чиста вода. Колкото е по-голямо количеството, при хора, които са спортуващи, активно спортуващи, трябва да се увеличи този прием. През лятото също трябва да е по-голям приема, но има значение каква вода се пие. Препоръчва се леко алкална вода, която е обогатена с различни минерали. Във всички случаи да не е хлорирана. Също има друг важен момент относно водата, нейния окислително-редукционен потенциал. А това е една допълнителна тема. Това е количеството енергия в водата, което се измерва чрез миливолт на литър. А по какво се различава този метод от традиционните методи? Значи при традиционния метод кръвта се изсушава, капката кръв се фиксира с алкохол, тя се умъртвява и оцветява и могат да се разглеждат само стандартните морфологичните промени на самите клетки, самите особености на клетките на кръвта. А тук можем да разглеждаме състоянието на плазмата. Дали плуват холестерол, в някой път ми се е случвало да откривам тромби, които нормално не се наблюдават в кръвта, което е пряк риск от исхемичен инцидент. Сочи за пряк риск от исхемичен инцидент, т.е. инсулт, инфаркт. Това е много важно. И може да спести редица изследвания, които трябва да се направи широка палитра от клинико-лабораторни изследвания, а с едно такова изследване превантивно, нали, може да бъде открито нарушението на обмяната. Разбрахме, че вие сте единственият специалист за Североизточна България, който може да направи
подобен анализ? Такъв анализ в момента в България не се изучава. Аз съм учила в чужбина, прекарала съм един едногодишен курс на обучение, съм преминала. В България има 3-4 специалисти, но все повече интереса нараства. В София на 2-3 места се прави това изследване. И добруджанци са така облагодетелствани от това, че в нашия офис, в нашите кабинети се прави изследването на жива капка кръв. Какво трябва да направи човек преди да дойде и се подложи на този анализ? Изследването се прави изцяло на гладно. Трябва 5-6 часа преди това да не е консумирал никакви храни. Трябва да си пият 500 мл вода преди самото изследване. И не трябва да се консумира чай или кафе преди изследването. Затова, тъй като с това изследване установявам наличие на обменни нарушения, промени в храносмилането, затова трябва да се прави на гладно. Това, което не споменах, че много често се открива в кръвта затлачвания, протеини, мазнини, но в някои случаи се откриват и различни патологични включвания, като различни макроорганизми. Може да се открият бактерии, пръчковидни или пък коки. Може да се открият паразити. И много честа находка е напоследък откриването на гъбички Candida albicans. Това е следствие дисбактериоза и прекалената употреба на антибиотици, безразборната употреба. Това е. Последен въпрос. Какво следва, когато откриете проблем? Когато открия някакъв проблем, давам препоръки относно правилното хранене, относно приема на различни биологично активни вещества под формата на хранителни добавки, назначавам определен режим профилактичен и препоръчвам в някои случаи лечение и терапия. Възможно е да насоча пациента и към допълнителни изследвания, паразитологични, микробиологични или пък клинико-лабораторни изследвания за изясняване на цялостната диагноза. Този метод е метод на превантивната медицина. Значи, това е нещо, което ни насочва и служи за ранно откриване и диагностика на обменните нарушения. И каква е стойността на едно такова изследване? Това изследване в град Добрич е 40 лева. 40 лева. Клиентите и пациентите на службата по трудова медицина ползват отстъпки от тази цена. Само за сравнение мога да кажа, че в София това изследване струва 80 лева.